И когато става дума за българина, не може да не се съгласим с професор Николай Генчев, че всъщност основният типаж в българската история това е българския селянин. И от тук, може би, трябва да се търсят и тези специфични характеристики и на общността, и на индивидуалното ниво, имайки предвид точно тази специфика. За какво става дума? Става дума за това, че с векове, във вековете, българският селянин е формулирал в себе си една фундаментална представа и тя е за индивидуалното, за личното оцеляване, ако щете дори и биологично, и разбира се оцеляването на семейството и на рода. И в някаква степен и благополучие. Точно от тази представа, която центрира битието единствено върху себе си, върху собствените перспективи на съществуването, характерна и за днес, всъщност пречи българина да провиди такива неща като общността. Общността има, но тя стои някакси далече. Тя не е в центъра на житейски интерес на българина. Интерес е индивидуалното оцеляване. И разбира се, стои далеч грижата за държавата. Някой друг трябва да се грижи за държавата. Много често в българските представи и до ден днешен, разбира се, държавата е тази, която всъщност пречи на индивидуалното оцеляване, на индивидуалното битие на хората.